Здравейте, хора! Днес реших да започна YouTube канал. И какво по-добро време от това, освен да сменя термопаста на лаптопа си. Така, нека започнем от начало. Какво ни трябва, за да си сменим термопастата на лаптопа? Първо, естествено ни трябва термопаста, пинцети, малка часовникарска отверка, нормална кръстата отверка, права отверка. Така, това е моят канал Passion for Technology, или на български страст за технологията. Имам изключително ограничен бюджет, затова не може да очаквате компютърни билдове като от сорта на 3 до 4 хиляди лева. Не, това ще стане евентуално, когато ще си построя моята схема, но за сега ще започнем с малки клипове. Unboxing клипове, клипове за поправяне на електроника, ревюта, говорене за софтуер, операционни системи и всичко, което вие поискате, аз ще се постарая да го направя. Така. Първото нещо, което искате да направите преди да започнете да прибегнете към сменето на термопастата, е да изключите компютъра си. Така. И предлагам да започнем. Така. Първото нещо, с което искате да започнете, е като премахнете батерията на лаптопа си. Нали? Бъдете сигурни, че сте се заземили преди да започнете разглобяването на лаптопа, за да сте сигурни, че няма да повредите нито един от компонентите си. Това, което искате да направите, е да разглобите лаптопа си нацяло. И за да го направите, не всеки лаптоп е еднакъв. По начинът, по който искате да направите, моля, обърнете се към опътването на лаптопа. Към опътването за напреднали, което може да намерите в сайта на производителя на съответната машина. Така, да започваме.
Стигнахме до една от финалните фази на почистването на лаптопа си. Понеже вече моя лаптоп го почистих преди около седмица, знам, че е чист. И още едно нещо, което знам е, че тук, където се намира видеочипа, по принцип повечето лаптопи използват термоленти. Но интересното за този беше, че използва не термолента, а термопаста, както процесора ми. Тук чипсета на дъното, той вече е с термолента. Като го вдигна на една страна на светлината, мога да различа, че е термолента. Затова в момента нямам термолент, затова няма да го пипам. Затова ще се фокусираме единствено върху процесора и графичния чип. По принцип, процесора и графичния чип винаги се охлаждат от едно тяло. Затова не може да почистите само процесора без да оставите видеочипа. Затова ще се наложи да ги направим двете заедно. Първото, при отнемането на радиатора от дъното е да откачите конектора, който захранва вентилатора. И след това вече може да пристъпите към развиването на болтовете за процесора и графичния чип. При моя лаптоп специфично няма нужда да премахвам болтовете от местата им, понеже те са с специален механизъм, който ги държи на място и така не може да се изгубят. Което според мен е много хитро. И почваме да развиваме. Според мен няма нищо сложно. Но аз все пак това съм го правил с години. За някои хора, които са нови в тая област, ще се наложи да се консултирате с опътването на лаптоп си от производителя, за да не правите грешки по пътя. Така, вярвам, всички болтове са развити. И сега е проста процедура по почистването на старата термопаста. За целта аз ще използвам водка. По принцип е хубаво да се използва 99% алкохол, който може да закупите в аптеката, но аз не ми се занимаваше, затова ще пристъпя към почистване с алкохол. Също така е хубаво да се използва микрофибърна кърпа. Никога не използвайте хартия и други такива глупости, защото оставя фибри по процесора, между процесора и термопаста, което изобщо не е хубаво за вашата машина. Така, напояваме малко кърпата и почваме нежно да почистваме процесора. Както виждате, разликата е огромна. Сега ще почистя и графичния чип. Така, тук има място, където не мога да достигна, затова за целта съм взел клечки за уши. Естествено, това няма да е края. Сега вземам сухата част на кърпата и
Отбирам всички фибри, които могат да се поставили по чипа. Така. Има една грешна представа на повечето потребители на компютри, които не са запознати, е, че процесора на лаптопа не може да бъде сменен. Напротив, това е много лесно. Тук имате един пластмасов винт, който само трябва да се отвие и процесорът е освободен от дъното. И после само трябва да изравните триъгълника от сокета и триъгълника, който, не знам дали може да видите, е златният триъгълник, който е на самия процесор. И никога не пипайте дъното, чипа отдолу. Тия пинове са много чувствителни. Така, сега ги изравняваме. Не е нужно никаква сила да се прилага, той сам си пада на сокета и е проста процедура по обратното му завиване на място. Така. Следващата стъпка е да почистиме термопаста от радиатор. Почваме с същите движения. Тук е много лесно, това е гладка повърхност и я почистим. И продължаваме с следващия чип. Така. Следващата стъпка е да използвате вашата термопаста. За целта аз използвам термопастата на Cooler Master. Не знам дали ще успея да фокусирам. Не, ето. Cooler Master Ice Essential E2. Аз лично предпочитам термопасти като Icy Diamond и Arctic Silver 5. Но понеже тук в Германия не може да се намери такива термопасти, затова им използвам техните глупости. Така, тук не трябва да прилагате много, трябва само една тънка линия. И това е достатъчно. Виждал съм някои хора как прилагат половината спринцовка върху чиповете, но това е грешно. Колкото повече слагате, толкова повече действа като изолатор и всъщност не охлажда, а прави напълно обратното и допринася за загряването на процесора. Това е единственото количество, което се нуждаете. Като поставите радиатора и като натиснете с радиатора, като се натисне с болтовете, като се завият, и няма да има проблем. Така, бях споменал, че ни трябва часовникарска отверка. Тя е за да се развият тези два болта и да се отдели от тук самия вентилатор, за да може да почистите. Сега ще видите снимка какво представлява радиатора, ако не е чистен поне 1-2 години. Както повечето хора дори никога не са си представили да си почистят лаптопа, или в евентуален случай, ако е прекалено много им загрява до степента да могат да си спържат яйца върху него, те го носят на сервис, но те дори не знаят какво представлява вътре. И сега ще видите снимката. Така, сигурно се направихте мнение. Също така е хубаво да се почистите вентилатора
И сега следващата стъпка е поставянето им обратно. Хубаво е да го поставите напълно вертикално, да го изравните с дупките за болтовете. И прилагате лек натиск, да може термопастата да се разпростре. И така, докато го държа, ще почна да завивам болтовете. Ще го направя в формата на кръст, за да може да се разпростре равномерно. Така. И това беше цялата процедура по сменянето на термопаста. Да, за малко ще забравя, моля ви, не забравяйте тази стъпка. Бъдете сигурни, че сте включили обратно вентилатора си на дъното, вентилатора за процесора. Иначе това сменяне на термопастата ще ви изиграе лоша шега и всъщност нищо няма да сте направили. Така. Всичко е наред. Болтовете са забити. И сега е само... Сега трябва само да сглобите лаптопа си по обратния ред. Така. И вече приключихме с сменянето на термопаста, сглобихме компютъра обратно по реда, в който го разглобихме. Ето същия компютър. Сглобих го напълно и сега е време да разберем дали той ще тръгне. Първо. И компютъра ни тръгна. Така. И температурата ми се сваля моментално, след като се смени термопастата. И като цяло това е едно от нещата, които удължават живота на вашите компоненти, на вашите електроники като цяло. Не приемайте само, че трябва да почистите компютъра си. Трябва да почистите всяка една електроника, която притежавате. Аз до толкова съм манячен в това, че от време на време се разглобявам даже и телефона да го почистя. Поради простата причина, че той също е компютър. И преди да завърша това видео, искам да благодаря на няколко ютубера, които ми дадоха идеята да започна този канал. Искам да благодаря на Linus Tech Tips, J2Sense, Barnacles Nordgasm, Austin Evans, Tech of Tomorrow и Tech Syndicate. За всеки един от тези канали ще има линк в описанието. Те са страхотни хора, англоговорящи. Аз по принцип с английския нямам проблем, затова ми е голямо удоволствие да им следят клиповете. И да, в техните канали се обсъждат технологии, правят се билдове, особено J2Sense има някакви уникални билдове, както и Linus Tech Tips. Barnacles е едно дебело янки, но все пак е забавен. Austin Evans, той прави много хубави и чисти ревюта на различни технологии, телефони, компютри, операционни системи и така нататък. Tech Syndicate, Tech of Tomorrow също правят общи ревюта на технологии. Мисля, че хора, които разбират английски, много ще им харесат тия канали. И така. Искам да ви благодаря, че гледахте този клип. Ако искате още клипове от мене, аз със сигурност ще продължавам да ги правя, като се има предвид, че това е първият ми видеоклип в YouTube, в моя канал. Харесайте това видео, ако сте го харесали, не го харесате, ако не сте. Последвайте ме в канала ми, в Twitter, в Facebook. Радвам се, че бяхте с мене. До следващия път.